Няма значение миналия гост. Днес сме тук с Инкрейт. Чест и удоволствие, началник. Благодаря ти за това, че се отзова на нашата покана. Аз благодаря за поканата. Мога ли да ти задам един много личен въпрос? Неудобен. Да. Имаш ли телефон? Имам. Имаш? Е, какъв е твоя телефон? iPhone 12. Защо имаш iPhone, а не андроидски телефон? Да, представя, човек. Историята ми се е по-добра от дискотеките с него. Да? Samsung е лагва. Лагва ли? Ми лагваше нещо предния заради това. А, предния? Какъв беше предния? A60 нещо такова. В смисъл, някакъв гаден модел. От дискотеките сторите, да? Еми да, и заради това на iPhone. Колко често ходиш по дискотеки? Еми, сега не съм ходил от много време, а приема миналата зима бях не всеки ден, през ден. През ден? През ден, ама ти казвам плотно 3 месеца. Кои са ти любимите дискотеки? 33 и Плаза. 33 и Плаза? Мръсна чулия. Е, да бе, това е ясно, ама студентски град. Да. Аз не обичам да ходя в студентски град. Що? Ми, алкохолът е ментът с него. Да, съгласен съм, така. Ама... Вися, след 5-6 дискотека ти вече си свикваш толкова и не правиш голяма разлика. Какво пиеш в дискотеките? Ми водка, главно. Главно водка? Да. Как си пиеш водката? След? Някакъв разредител, нещо безалкохолно. Първоначално, нали, като поръчаш бутилка, да, ама след това повече безалкохолно не се взима. Не се дават пари за глупости. Е, че... Когато в добрите случаи грей го ще, ама иначе плати момче, руски. Е, аз много не харесвам руски стандарт, човек. Ама платиново е добре, бе. Става. С лимонче вътре и две летчета. Не съм пробвал между другото. О, водка с лимонче задължително. Ето, много добре. Може и с портокал и с мандарина, всякакъв цитрус. Стига, бе. Обаче резенче с кората. Да. Не съм пробвал, ще пробвам. Как премина транзицията ти от Android към iOS? Бързо ли се случи, неусетно? Ми да, мисля, никакъв проблем. Никакъв. Добре, Инкрейт. Щом имаш телефон, предполагам, ползваш някакви приложения на него. Точно така. Точно така. И за това ще си говорим. Караш ли кола? Не. Не караш още кола. Все още не е най-голямата ми грешка. Що така? Че не съм. Ми, имах една приятелка, където си ме возеше. Та, с семела, дето ми разправяш. Точно така. Най-голям шатаут за бившата семела. Ама... След това тя после караше една Honda. И с тази Honda сме ходили навсякъде. Но имаш кола ме вози, мене ми беше мерак да изкарвам книжка. Обаче се разделихме и сега имам мерак да изкарам и трябва да се фана. Трябва да дава малко време да седна и назубра тези листовки да се приключва с това. Между другото, сега есента зимата е едно от топ време за курсове. Да, знам. Аз ги бях записал, още не бях направил 18, защото аз съм ноември. На 17-9 месеца там не мога. Бях ги записал, изкарах си всички часове, каране. Обаче тези листовки не съм се явявал нито веднъж, нали, да се пробвам. Просто си казах, не ми се случи ти това. Едно, че си бях изкарал всички часове, инструктора ми казаше, аре, ходи си мини си листовките, да пускаме пред това. Но аз така не се явих. Мене баща ми казваше, всеки цикли не има книжка. Да. Така, на дахвация, ти ли няма да имаш книжка? Точно. Ти ли няма да си да зубриш листовките? Какво ще караш, като си изкараш книжката? И Люлински бенвист. Една 36-ца така. 39 или 60 направя 60. Пета серия. Много ми харесава. Е 60. Ама аз. Да. Само нема нафта си взимаш. Така ли? Да. Добре, ще го запомня от тема. Кофти и дизел. Като цяло е кофти и дизел, ама ако питаш някой бенвист, ще ти кажа задължително космос да си взимаш. аз не съм фен на нафтите. Нали, Боби? Бензин и тесни пички. Ма? Бензин и тесни пички. И газ. Аз не съм против газа. Нямам газ на моите колена, не съм против газа. Газа е хубав. Добре, почваме да си говорим за твоите любими приложения, измежду които няма да има Waze явно. А за това попитах, защото говорихме си сега. Ползвам го много, да. Ползваш го? О, много, като някой друг кара, аз навигирам. Значи, измислил съм схема. Нали знаеш, че събираш едни бомбонки? Да. За какво са тия бомбонки, знаеш ли? Нямам никаква представа, ми цъкам там куките като... Никой няма никаква представа за какво са тия бомбонки. Значи ще направим един офис. Ще вземем пари от Waze. И некои като дойде с примерно 5000 бомбонки, ще му даваме ваучер за проститутка. Е, това е. Ето. Най-доброто решение. В Ямбулско и в Сливенско. Най-доброто решение. Това си говорихме в колата. Да. Преди няколко дена и се смазахме от смях. Така че бомбонките за ваучер от проститутка, харесайте това видео, ако сте съгласни, че трябва да има такова нещо. Почваме! Топ 5 приложения, но този път не е като с игрите. Това е изцяло твоя субективна класация, в какъвто искаш ред ги нареждаш,
както на теб ти се струва най-подходящо? Spotify. Spotify. Наскоро, между другото, аз съм си привърженик на YouTube твърдо. И на телефони, и на всичко. Кажи им, кажи им. Да, да. Кажи YouTube им, защото мене не ми вярват. Така. Обаче, реших да пробвам Spotify, ми трябва за работата, защото аз работя в един офис, по 12 часа пред един компютър и телефона не е около мене. И ми трябва нещо, което да ми пуска автоматично песните. Spotify го имах някакъв, там има някакъв месец безплатно и нещо от този сорт. Иначе YouTube приема си е бомба. Но заради това главно с слушалките беше, че пускам си тези 8 гласи музики. Съм доволен, за сега съм доволен, ама ще видим как ще. А, ти не си фул свичнал на Spotify? Не, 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 абсурд, даже при вчера си дех премиум в YouTube. Значи аз всеки месец плащам и премиум и Spotify, музика слушам само в Spotify. Така? Зверски по-удобно ми е. И си направих и плейлистите в Spotify и най-вече в Spotify е много лесно да намираш други плейлисти, други, които ти трябва. Това е плюса на Spotify, значи, да. Върта на репит, страх ме да видя кои са ми топ артистите тази година, защото върта на репит саундтрака на Cyberpunk от една година. Саундтрака на Cyberpunk е пълна лудница, човек. Много е добър, много е добър. Ей така, за всичко става. Е, баси. За всичко става. Говоряки за топ артисти, миналата година нямаш топ артисти, защото не ползваш Spotify от миналата година. Да. Значи тази година ще имаш топ артисти. И аз то, че ми зле, аз нищо да, не съм. Да, в края на годината. Ага. Края на годината. Началото на декември мисля, че ги пускат статистиките. Какво? Мисля, че началото на декември ги пускат статистиките. Кои ще бъдат топ артистите? Кои ще им бъдат? Ми Галена сигурно. Ага. Вирго, тук там. И Фар. Фаер. Мисля, че това да. Махленската схема. Еми да. Трябва да си. Емо номер 4. Номер 4. Карай пистона, не е грех. Да, ще трябва, че... Все пак всички сме завършили някакво училище. YouTube. YouTube? Да. Добре. Но ти не правиш YouTube. Не правя YouTube, ама ще почнем да правя YouTube. Така. Гледам много видеа. Ма, зверски много. Но съм особено на четвърто место, защото последните 2-3 месеца тотално съм го спрял YouTube. Не ми остава достатъчно време, искам да седна, много обичам да гледам видеа. Български главно, не главно на български. Дали било то гейминг, нещо от всякакви сфери гледам. Но нямам време последък и това много ми липсва. Предпочитам... Кои са ти? Да. Извиня, също. Не, предпочитам да си отворя нещо в YouTube, отколкото сега гледам телевизия или да си пусна някакъв филм. Естествено, да. Защото много по-обогатяващо изживяване. Да, точно. Кои са ти любимите български ютубери, които гледаш? По-скоро стана Цанов, по-скоро гледам съдържанието ми харесва. Също така, те знам, че имаха там някаква драма Любо Жечев и него също много гледам. Тебе между другото по-малко много съм гледал. Ютубери казах. Майка. А ти? Аз съм стримаджия. Точно така. Но преди... това са смисъл, главно гледам, е така, ако мога да кажа, че съм изгледал всичко на някой, това са Любо Жечев и Цанов. Добре. Политически активен ли си? Те основно политически тематики засягат. И обществени проблеми. Да, мене ми е интересно да гледам, но не мога да разбера тази политика. В смисъл не я чаткам. Не мога да седна и да кажа, те са, ей, какво си, ей, що си. Аз мисля, че така трябва да съм прави. Не го разбирам. Не съм толкова образован да кажа какво трябва да се прави. Сега за първи месец си то премиум. А, не. Преди съм си взял. Ага. Ама, много оферта. Много оферта. Аз не мога да живея, значи нека като тръгне някаква реклама в YouTube, аз се изпришвам. Да, да, да. Със сигурност. Старе, в това помага там на телефон, няма начин без. Не, аз съм много против адблокъри. И аз. Много против. Аз им казвам това да си го спират. Примерно, за Twitch съм за адблокарите. Аз пък съм против. Не, значи рекламите на Twitch са скандални. Така и, е, скандални и ни цакат брутално. И мене, влиза ми някакъв човек и почва ме псува, защо имам 7 минути реклами. 7 минути реклами. Как така бе, човек? И ми праща такива оферти да пускам по 11 минути на час реклами, за да ми дадат 300 лева на края на месец. На месец. Е, това е скандал. Аре, моля ти се. Това е скандал. Аре, те наскоро сега, нали, почваха да шумяват повече рекламите в Twitch. Все още няма нищо общо с YouTube. Значи, не, абсурд, не мога да се говори. Не мога да се говори на това тема. YouTube, колкото и да са им много рекламите, са
някакво не са безкрайни. Да, докато да. Те на Twitch са unskippable реклами по няколко минути. Е това е, това е, да. В смисъл, сега знаеш, по върви постоянно и мене ме спукват в чата, човек. Спукват ме. Ужас и безумие. Така че, YouTube Premium, най-добрите или 7 или 11 лева, зависимост от това какъв ви профил да. На месец. Не са пари това, бе! Давате да. Сума ти стотици лева за OnlyFans-овете на рекорд. Не се влияе, нямате за YouTube. Тоже така, не стягайте се. Номер 3. Twitch. Twitch. Да, това е нещо, което... Да, точно така. Обожавам да гледам колегите ми с какво се занимават. Верно. Да. Българите. Много, да. Гледаш български стримери. Абсолютно всеки един, даже и от тези по-малките, които, нали, повечето хора не знаят за тях, гледам целия Twitch. Каквото мога, искам да видя, искам да видя хората какви идеи имат. И аз гледам, когато трябва да хостам някой, гледам, отскоро почнах, гледам да хостам малко под мене, защото приемате хост на тебе и файда никаква. Докато като хост на това момче, ще има примерно тези 100 човека, 10 ще ми им хареса съдържанието. Точно така, да. И точно това, че подбирам на какво съдържание, защото мога ги правят при някакъв малък олигофрен, който си е цъкнал старта на обяса просто така. Да, това е много важно. Аз, примерно, преди да се върна в... преди да отида във Facebook, винаги хоствах, гледах всяка вечер да... Винаги рейдваш, никой не хостваш. Да, ето вече не мога да се хоства. Не може? Не, махнах го, да. Тотално го махнах, само рейдвам вече. Да, значи винаги рейдваш. И винаги гледах да рейдвам различни хора. Обаче, откакто се върнах, започнах, е така, от време на време, късно вечер, сядам, прецъквам някакви, някакви хора и почвам да ги следвам. И те ми излизат отляво, да, в лентата. Да. И обикновено оттам си подбирам. И само ако е много късно вечерта, примерно, и няма никой, тогава влизам в секцията. Да. Е, аз рядко влизам в секцията, по принцип. В смисъл, влизам, когато искам да видя какво става и кой стримва. Ама докато съм на стрим, само нали, отстрани, как ти кажеш, от лентата, когато слявам. А кои са ти любимите малки български стримери? Под малки, какво имаш предвид? Аз много обичам да гледам, колкото играя ролплей, толкова обичам и да гледам ролплей, защото има хора, които наистина имат страшно въображение и правят нещата много добре. Под малки стримари, обаче, какво имаш предвид? Има едно момче, дето не спира, той играе при нас ролплей. При вас? В лага. Ага, в лага. Да. Янчо се казва. Джон Джонс. Точно така. Това момче толкова много натиска, в смисъл той ни... Аз поне постоянно стримувам само по 10-12 часа. Човек, ти ми говори за Янчо. Ти не знаеш, аз Янчо го познавам от 2014 година. Стига бе, човек, аз не знаех. Той беше CSGO кастър. Да, той за съжаление има проблеми. Аз знаеш ли колко пъти съм го викал тук за геймчек? Той беше на Gplay, кастъра, по CS. И е толкова добър кастър. Стига. Толкова... Аз обожавах да го гледам. В смисъл, аз с него прогледах CS. Той имаше страхотен стил на коментиране на игрите. Беше ми удоволствие и понеже голям CSG, много ги разбира нещата. И винаги даваше изключително конструктивна информация по много разбираем и интуитивен начин. Той как му отвича в момента? Янчо Мати или Янчо Сат? Точно, я сега чувам Мати или Сат. Да, нещо е такова. Върти ги. Нещо е такова, обаче се сцефа момчето, натиска. Много, много харесвам. Да. Друг? Не знам, никой да не се обиди, да кажем по-малките така. Не бе, никой няма да се обижда, бе. Некой ако се обижда, това звучи като изцяло техен проблем. Точно така, по принцип. Гелето бих казал. Гелето офишал или гелето? Гелето офишал. Гелето офишал, така. Ето е малко банът в момента. Е, да. Малко е банът. Но преди това... Гледал си му представянето на Undertaker? Естествено! Е, добре, това е скандално. Това е скандално, това е скандално, човек. Аз гледате супер много харесвам. Да, и на мен много ми харесва. Много ме дразни. Значи, българският Twitch е пълен с умопомрачителни неща. И хората, които ги правят умопомрачителните неща, никога не са добре дошли в геймчек. И много се дразня. Като изкарвам такива бисери, да речем, като гелето и долу някакви хора пишат къв е това. Вие не знаете какво изпускате, ако съм го викнал, този човек става. Доверете ми се за това. Така, има наистина много малки стримери в момента, които те първо прохождат, които си струва да се гледат, човек. Наистина. Попадал ли си на Калтазар, примерно? Да. Човек, той какъв съм род. Така, обаче и при него нещо, чакай само да не се бъркам, но и той не е...
В смисъл, по Вилари не е много набър, нали? Не. Но аз мисля, че той не играе при вас. Мисля, че в драмата не играе. Не, не играе при нас. Не играе при нас със сигурност. Не го познавам лично момчето, но съм попадал на негови стрима. Аз много обичам да му гледам стрима. Значи, той е един от хората, дето си ги пускам и лърквам в чата, кой не пише нищо. Просто го гледам, много ме кефи. А, да, между другото, аз много рядко пиша в чат. Но само ако ми е някой по-близък приятел стрима, тогава пиша, нали, да го поздравя. Но иначе обичам да гледам, не знам. Аз съм то тип. Тук се разприказвахме много. Второ място. Тъм-тъм-тъм. Flashscore съм сега. Знаеш какво е Flashscore? Не, никакви да. Каква е Flashscore? Flashscore е едно приложение, което ти изкарва всички дивизии на всички мачове. А, това е като... А, футбол? За футбол става. Ясно, аз трябва да реших, че по-рофесор нещо така. За футбол става въпрос, защото много обичам да следя мачовете, гледам да следя почти всички първенства. По-наши малите, да, разбира се. Okay. И залагам от време на време, нали... Окей, нормално, примерно отделям си по 100-150 лева в месеца таван. Защото хората казват, че в това не може да се закачиш точно мачовете. Да, говорим и смисъл познавам много крайни случаи, дето са си проигравали апартаментите на мачове, не на другия хазарт. И така, гледам мачове, следа си и гледам да ги мисля мачове. В смисъл опитвам се да го правя не на късмет, ами да се опитвам да знам. Мача ще има един изход, винаги се случват обрати, но... По-големия случай, ако си прегледаш всички неща и си свериш информацията, имаш шанс, нали, да спечелиш. Заради това главно следа, но и съм много голям фен на български футбол. Между другото, това са спортните залози. Аз не съм хазартен човек въобще, но много активно следях 2016, 2017, 2018 година NBA. И пробвах да залагам на баскетбол. И аз, следейки много нещата, знам, примерно, кой има втора поредна вечер, кой играе втора поредна вечер, кой играе добре срещу тия хора, следа ги в Инстаграм, кой има някакви проблеми, кой играч някакви такива неща. Тея две седмици, в които го правих това нещо, толкова много енергия инвестирах. Така е. И не бях достатъчно напред, за да си струва. И въпреки това, можех да бъда много по-напред, защото ставаха непредвидими неща постоянно. Така че спортните залози никой не са оферта. Не са, аз не, със сигурност не съм привърженик на това нещо да се прави и го таком, но наистина, ако познавам една жена, която с това занимава вече 10 години. Има хора, които много ги разбират. Да, много, обаче това не означава да седнеш и да прегледаш примерно Flashscore и новините 2 часа. Те, това им е full time. В смисъл, през цялото време само с това занимават и четат. Слушал ли си историята за... Онзи човек, който е станал милиардер от конни залагания. Не. Това е много яка история. Значи той е някакъв банкер американски. Да. И решава, че не иска да бъде банкер и отива в Китай и започва да залага на конни състезания в Китай. И си наема екип постепенно от 200 човека. 200 човека екип. И тези хора започват да правят, да кодат компютри, компютърни модели, да им фидват колкото се може повече данни, за да изкарват компютърните модели, кой ще печели. И той това нещо го превръща в огромна корпорация, която получава корпоративен статус и единственият им бизнес е да печелят на конни залагания. Обаче започват да ги натискат. Започват да ги натискат, защото виждат какво правят. А те ежеседмично печелят джакпотите, разбираш ли? И накрая той го ликвидира това нещо и прави един последен голям удар. Там най-големия джакпота на всички джакпоти убира. И фърля парите за благотворителност. Стига. Да, това е истинска история. Не съм сигурен, че я разказвам правилно. Може да не е Китай, може да е някоя друга източно-азиатска държава, но човекът е милиардер. 1000 милиона от конни залози. Е, това е мъжко ново. А добре, аз мене винаги ми било чудно. Как? Конете, как определяш кой ще спечели, кой не? Мене това ми било много интересно. Това е смисъл, ти въвеждаш супер много данни. Имаш какви данни въвеждаш на този кон, бе чу? Колко години е коня, какъв е вятъра, в какво време, как се представя, при еди какви си атмосферни условия, какво прави, как диша, колко пъти, колко му е голяма стъпката, дали тръгва силно, дали свършва силно, какво е разстоянието, каква е настилката, смисъл. Милиони страници с данни. Добре, емо. Любимото ти приложение. Инстаграм. Ами, в това прекарвам най-ново време, аз даже не знам, защо трябваше погледнеш. Еми, аз не знам как не ти го такова. Прекарвам най-ново време в Инстаграм. Сторита.
чат. Това нещо си спомня чат. Аз не знам ти как си, обаче аз месенджера съм го, тотално съм го изключил. Аз използвам месенджер имам, защото имам много бумери приятели, ние сме стари хора все пак. Но бих казал, че 10% от кореспонденцията ми е в месенджер и месенджера го отварям 3 пъти седмично. 60% от кореспонденцията ми е в Дискорд и 30% от кореспонденцията ми е в Инстаграм. Ми, да, и аз спомням Дискорд също за комуникация, но по-скоро 70 Инстаграм, 30 Дискорд нещо. Mm-hmm. Какво следваш в Инстаграм? Не само путки. Да, така. Както трябва. Както трябва. Прати някоя готина след това. Да. Добре. Ще прати. Да се обогата и аз. Какво ще кажеш на фенките? Фенките? Те не гледат Twitch, ме. Аха. Така си мисля. Аха. Не са ми писали до са някакви по-така котенци. Какво значи по-така котенци? Еми, барнати как си трябва. Барнати да как стават. Си трябва. Нищо, все пак, какво ще им кажеш, те гледат. Са живи и здрави, ами пишете от този инстаграм най-накрая. Който е как? Емо Долна Димов. А, така. А, твич, където не те гледат? Инкрейт Долна и почнете да гледат и там, ако обичате. Благодаря. А, така. И сабскрайби и гифтове тежко. Това. Защото ще се борим за милионите. Мъжко, точно така. Също така. Задължително се абонирате за канала на SmartphoneBG, за LaptopBG и за DesktopBG и отивате да прегледате другите ни видеа с другите ни гости. С най-голямо удоволствие, както винаги за вас бях Преслав Ивайлов и до скоро, уважаеми зрителки и зрители. Чао, чао!